помощта на фракционната лазерна технология в кожата се създават множество миниатюрни, но дълбоки ранички под формата на колонки, така наречените термални зони. Всяка от тези термални зони е заобиколена от здрава, незасегната от лазерният лъч кожа. Именно от тук започва бързото възстановяване на обработваната структура. В резултат постигаме реструктуриране на колагена, както и стимулация образуването на нов. Това води до подобряване тонуса и текстурата на кожата, възвръщане свежият й вид. Процедурата е подходяща за отпусната кожа с изразени бръчки, както и за третиране на различни видове белези, постоперативни, посттравматични, както и белези от акне, стрии, разширени пори. Тези процедури се извършват в есенно-зимният период, тъй като кожата след манипулацията е с повишена фоточувствителност. В конкретния случай ще обработим кожата на цялото лице с цел освежаване, подобряване на тонуса и заглаждане на формираните гънки. Областта е предварително обезболена с локален анестетик, след което почистена и дезинфекцирана. Непосредствено след процедурата се наблюдава зачервяване и отток в обработваната зона с последващо излющване на кожата, което продължава до седмица. Това налага по-специални грижи в този период. Обикновено положителната промяна се забелязва още след първата процедура, като ефект от процедурата продължава да се развива и след следващите 2-3 месеца. Но в зависимост от третирания проблем може да се наложи курс от няколко процедури, средно между 3 и 5.